Здравейте на всички! Добре дошли в новото видео. Днес ще ви споделя какви са плановете ми за състезателния сезон, след като вече залите са отворени и можем да тренираме като хората, а не да се лъжим с шибаните еластици. Така, може би ви се струва странен сетъпа, но към момента тествам новия микрофон, който го взех по случай нашия подкаст с Виктор Тасков, който стартирахме. Смятаме да пускаме по един епизод всеки петък, като разискваме най-различни теми, които биха били интересни за вас, зрителите, в малко по-големи детайли. И всеки от нас предоставя своята гледна точка във вид на дискусия. Вече пуснахме един, стана доста як. Сега в петък ще пуснем още един, така че съветвам ви да го гледате и да се абонирате. Ще оставя линк в описанието на този клип, за да може директно да се прехвърлите натам. Днешното видео съм си записал тук някакви неща, които искам да ви споделя. Ще започнем с общия план, който съм си съставил, а именно кога смятам да изляза на сцена, как смятам да подходя и още няколко такива неща. На първо място, тъй като все още ситуацията не е достатъчно добре изяснена, смятам да изчакам до 2021 година, като към момента съм около 94,5 кг. Планирам сцената да бъде около 85-6. С тези от вас, които се интересуват, аз съм 182,5 см висок, така че няма да съм най-масивния бич, но и предвид ситуацията, че няма да употребявам никакви забранени суплементи, мисля, че ще бъде окей. Планът ми е да сваля до около 89-90 кг, като в края на тази година започна същинския кът. От към хранене, това, което е по-интересно, е, че ще държа протеина релативно висок. За момента не следя изцяло калорите, но гледам протеина да е в границата между 220 и 250 грама. Защо това е така? Защото лято е, аз не мисля да се забивам само с едно занимание от типа на фитнес, не че е нещо лошо, но просто имам си колело вече, ходя, карам, правя по 70-80 км на седмица и може да се каже, че енергоразходът ми е доста по-висок. Съответно един път седмично ходя, качвам се примерно на копитото, се качвам последни седмици, което са 50 км от къщи и отиване и връщане. И точно по тази причина и по-високия ми енергоразход и други активности искам да компенсирам с приема на по-висок протеин. Ако случайно все още се чуете защо ще го направя, в описанието ще сложа линк към видеото, което записах и дава малко по-така детални обяснения защо аз консумирам по-висок протеин и защо това би било окей в някои случаи. Дали е задължително? Категорично не. Затова и съм записал още едно видео, в което обяснявам какви биха били разумните граници за повечето хора. Него също мисля да го сложа в описанието, защото стана добре. Така че с тези две видеа може да добиете по-добра представа как вие да си определите колко протеин да консумирате. Ако пък се чуете как да си разпределите приема през деня, то в някои от следващите клипове ще говоря и точно за това нещо. Да, от към хранене в момента не съм супер стриктен, но гледам да си набавям протеина и се ориентирам от кантара генерално, за това как се движим. Плана ми е да свалям около 300-400 грама седмично, като ще тренирам 4 пъти силово и ще карам колело колкото пъти имам възможност, поне 2 пъти седмично. Така, що се отнася до тренировките, тук сега ще ви споделя своята програма. Преди това обаче ще ви спомена каква е тактиката ми за тях. Ще заложа на блокова периодизация, както правих и през изминалата година, като ще редувам различни типове стимули, към които тялото ми да се адаптира. По този начин ще си спестя необходимостта от дилоуди и генерално ще
представям нов стимул на всеки 8 седмици, да кажем. Или нещо от рода, зависимост от това как се чувства тялото ми, как прогресира в съответния блок. Нищо кой знае колко сложно, но ако вие имате интерес относно такъв тип трениране, то в описанието може да ме потърсите да ви съдействам с структурирането на въпросен план. Така, сега да преминем към моята тренировъчна програма. За целта си споделям тук екрана. И ви споделям конкретния файл, който аз ползвам. Така, както казахме, 4 тренировки. Започваме с първата, която представлява push day или бутаща тренировка. Идеята на този блок е аз да си върна силата по максимално най-бързия начин, който да не ме изпържи. Първото упражнение, което съм заложил, е бедрена екстензия, като повторенията са между 7 и 9 и си оставам 5 повторения в резерв първата седмица, 4 втората, 3 третата, 2 четвъртата и в зависимост това мога да вкарам седмица 5 и 6, в които повторенията съответно да бъдат 1 и 0. Демек, аз ще стигам до отказ. Сериите съответно са 2 серии първата седмица, 2 серии втората седмица и вече планирам да ги кача до 3. Още не съм много сигурен дали ще стигна до 3 или ще остана на 2, но това ще го преценя в движение. Второто упражнение е клекса штанга, конкретно low bar. Тук повторенията са между 4 и 6 и отново същата концепция за повторения в резерв. Отново същия брой серии. И сега тук, нали, парадокса, аз не клякам по принцип, но за този блок реших да вкарам клек, и то по-конкретно low bar. Защо? Ами защото 2 месеца аз не съм пипал тежка штанга, не съм претоварвал мускула с голяма тежест. И това, което искам да предизвикам с клека, конкретно low bar, не е претоварване в бедрата, ами по-скоро цялостна мобилизация на нервната ми система, меките тъкани. Искам да направя една по-добра координация в тялото си и да места по-големи товари, за да може после през следващите блокове да претоварвам по-ефективно бедрата си с по-подходящи движения за това. Третото упражнение е hack and clack, където абсолютно същата концепция като при low bar, става разлика, че тук вече гоня максимално претоварване на бедрата в диапазона 4 до 6 повторения, като на всички движения, които ви показвам днеска, плана е да дигам с по 5-10 кила от тренировка до тренировка. С това се приключват упражненията, които ще правя за квадрицепс в този ден и минаваме към така наречения clavicular fly. Този clavicular fly го правя с къфове, като идеята е да се активира горната част на гърдите, която се залавя за ключицата. Като тук повторенията отново са между 7 и 9 и номера е към края на блока да стигна до отказ. Второто упражнение е лежанка. 4 до 6 повторения. Общо взето базово упражнение, няма какво да си обясняваме, що ще правя лежанка, защото искам да си върна силата на бутащите мускулни групи в горната част. Като може би сте забелязали, че преди всяко базово имам едно изолирано и сега, нали, тук има място за аргумент, ама ти няма да си максимално силен, нали, ми говори за връщане на сила. Ами да, само че силата в бодибилдинга е така релативно понятие и мен не ме интересува да вдигам максимален товар, интересува ме да претоварвам максимално мускула. Въпреки това, нали, бонусите на това да вкарам по едно изолирано упражнение при базовото е, че не ми се налага да правя толкова много вработващи серии, вече се чувствам доста по-загрят и като цяло съм доста по-готов за работа с базовите движения. А в същото време няма как толкова да претоварям мускула с тези изолирани движения, на този етап поне. Трето движение е Смит преса от полулег с
с ластик, който да измести малко силовата крива, като по този начин направи упражнението максимално предизвикателно в най-горната позиция, където съответно и аз съм най-силен. Като тук смятам да претоваря с така тежести, които аз не мога да поместя в обикновения случай. Например, ако правя Смит преси с 120 кг за 8, в края на този блок смятам да сложа 140, за да опитам да направя шестици с тях. Нали? Тъй като в началото на движението ластика ще ми асистира и ще отнеме част от тежеста. Стигаме до раменни преси на хамър машина, в които движението ще бъде с скъсен обхват, за да таргетира средното рамо. Ново 4 до 6 повторения. И след това стигаме до incline cuffed side lateral raises. Тези съм ги показвал в любимите ми упражнения за рамо, едно видео, което вие може да гледате, за да видите как точно се изпълняват. След което имаме Cross Cable Press Down, което е упражнение за трицепс, две серии, тъй като съм направил три вида преси преди това. И повдигане за прасец седнал. Ново две серии, като има тенденция да станат три. С това приключва първия ден от моята програма. Ден номер 2 – pullover с кабели и къфове. Концепцията за повторение в резерв и бройки е същата, така че директно ще прекарам през упражнението, за да не става много дълъг клипа. Тук са 7 до 9 повторения, гребане с дъмбел, 4 до 6 повторения. Раменна абдукция на скрипец, което се получава се един модифициран полудаун или придърпване на скрипеца, в който аз съм седнал на пейка. Доста добре ми таргетира долната част на трапеция от латисимуса, което ми е таргет за този блок, тъй като затова хода и на физиотерапия, за да мога да активирам по-добре латисимусите и да ги накарам да растат. Y raises с къфове е едно доста добро упражнение. Общо взето активира задното рамо, трапеца, ромбоиди и така го усещам доста добре. Тяга с прави крака, 4-6 повторения, сгъване за задно бедро, 7-9 повторения, хип екстензи, 4-6 повторения, всичко по две серии. Сгъване на скотова машина и спайдер сгъване. Защо всички са ми на английски? Защото така ми е по-удобно да намирам видеа в YouTube за хората, които коучвам, и съответно те също по-лесно могат да си ги търсят като инструкционни видеа. Дали съм българоотстъпник и родоотстъпник? Ами, всякакъв съм явно според вас или някой от вас, така че няма значение. Хейт да го. Ден номер 3 – бутаща тренировка. Това, което е интересно, е, че почваме с крака в първи ден, после горна част във втори ден за дърпане, нали? Сега ще направим горна част за бутане, а четвъртата тренировка ще почнем с долна част за дърпане. Crucifix Lateral Raises – едно уникално упражнение за средно и задно рамо. Повдигане от полулег с лост, раменни преси с дъмбели, като отново таргета ще бъде средната част на рамото, кофички с тежест, флайсна машина, хак енд клек, лек преса, лек екстензия. Разтваряне за трицепс с прав лост на кабели, защото съм мръсен кабелджия, и отново повдигане за прасет седнал. Тренировка номер 4, почваме с мъртва тяга, като мислям варианта да я правя с снач захват. След това имаме румънска тяга с дъмбели, и двете са по две серии, хип екстензия, сгъване за задно бедро, гребане с лост, ще вържа един ластик отпред, за да измести малко кривата на съпротивление,
придърпване на скрипет с широк хват, гребане на хамър машина и сгъване за бицепс от полулек. С това общо взето приключва обзора на моята тренировъчна програма. Ако искате да гледате видео как тренирам, знаете, коментарче и можем да го направим да стане. И четвърто нещо, което исках да ви споделя, е суплементите, които мисля да ползвам. На първо място това е микс от зеленолистни зеленчуци и плодове. В момента ползвам такъв на MyProtein, като за момента нямат наличен, затова съм си поръчал на друг бранд. Но това нещо присъства в ежедневната ми диета. Всяка сутрин с кафето пия по една доза от това. Аз не вярвам в мултивитамините на таблетки, не ми харесват, но пък от друга страна така промотирам приемането на повече плодове и зеленчуци. И затова съм си взел и един такъв микс, който да ми доставя необходимите количества от витамини и минерали. След това витамин С, магнезиев цитрат, в момента приемам и мелатонин 3 грама в комбинация с магнезиев цитрат за сън. Юхимбина ще продължа да го пия, като дори смятам да заложа на ацетил L-карнитин. Макар че изследванията говорят, че няма ползотворен ефект от него, аз реших да пробвам, тъй като така Божо го промотира в неговото видео за изгаряне на мазнини и искам да му дам шанс. Към това не възнамерявам да пия някакви добавки за стави на този етап, защото нямам нужда, но ако се наложи, може би ще вкарам и куркума. Съответно, за да си набавям необходимото количество протеин, приемам протеинова пудра. И също така, тъй като тренирам на гладно, ми останаха едни аминокиселини, които ползвам сутрин. Дали ти имаш нужда да правиш всички тези неща? Категорично не. Аз ги имам налични, затова ги ползвам. Теб те съветвам да не ги ползваш. Поне 90% от тях, но ако си решил да си даваш парите, давай! Имаш право на това. През последно време така един гологлав чичо, който е доста разгневен на хората, които тренират в фитнес залата, ни оплюва всичките, че сме химици, тровим ви, лъжем ви, опитваме се и продаваме програмки и режимчета. Затова искам в този момент да кажа, че не искам никой от вас да ме слуша относно това как аз се храня и какви суплементи ползвам. Не, че няма да научите нещо, но не искам да ме погне чичото и да ме изкара шарлатанин в своя Patreon канал, в който вие може да гледате такива видеа срещу сумата от 5 евро, макар че той не иска да прави пари на ваш гръб. Както и да е. С това приключваме това видео, надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате влогове по темата, оставете по едно коментарче с предложение, какво искате да ви показвам. Смятам да ви прекарам през целия процес на подготовка от тази година до самата сцена. Като планът ми е да си взема дори един гимбал, с който да взимаме тази камера в залата и на повече места. И вие да видите как аз подхождам към ежедневни ситуации. Например, какво става, когато сме на почивка, как може да пазим форма, ако искаме да го правим. И куп други такива неща. За повече видеа може да се абонирате за канала. И ако това видео ви е харесало, знаете, палец нагоре. Ще видим в следващото. Чао!